кмет жена всъщност е била транссексуална лека и лесбийка, която не харесвала никой, който заклеймява съответно църквата, заклеймява такъв тип хора, затова е била доста наострена към църквата. Към всички тия хора, нали? So the biblical definition of a good government is what you have. Така че библейската дефиниция на добро правителство е такова, което и вие имате. You can go and preach to your neighbors and the government doesn't care. Ние може да отидем да проповядваме на съседите си и правителството няма нищо да ни каже. If you stand up and you read the Bible and the Bible says God doesn't like homosexuality, the government's going to say, yes, so what? We don't care. Може да се изправиш с Библията си да кажеш, Библията, Бог казва, че той не обича хомосексуалността. Може да го кажем символно на площада и те ще кажат, окей, няма проблем. В смисъл, никой няма да вържи за това нещо. Има през България, нали? Това го. Don't try to do that in Canada, you'll go to jail. Ако го направите в Канада, ще отидете в затвора. И последно има държави, в които преследват и убиват християни. Това какво значи, че правителство от Бога ли? And lastly, there are countries that they persecute and kill Christians. Is that means that the government is from God? Yes, it's because God gives you the government that you deserve. Бог си дава правителство, което заслужаваш. Тонова теология отива в момента в Бокука. България се проповядва точно обратното на всичко. Yeah, they preach just the opposite in Bulgaria, so it's change our theology. You look in the book, in Paul's letter to the Romans. Погледнем посланието на Павел към римляните. And he very specifically says all government is from God and all authority is from God. Той много точно казва и заявява, че всички власти са от Бога и всички управни authority or both. Both authority and government. Всички управници и всички правителства са от Бога. And you've had some good governments and a lot of bad governments in Bulgaria. You or we? I said you because I wasn't here in the days when you had really bad governments. Вие в България сте имали доста лоши и някои добри управници през годините назад. And some countries have never had a good government. Има държави, които никога не са имали добри правителства. I don't think Russia has ever had a government that you would call a good government. Не мога да кажа, че Русия някога е имала добро правителство и управници. It reflects the church in that nation. Това отразява състоянието на църквата в тази нация. And sometimes Britain's had a good government and sometimes they've had a bad government. Понякога в Англия има добри правителства, понякога правителства не са добри. The government, God gives you the government that you deserve, but God looks at the church to make that decision. Когато Бог поставя някакво правителство, някакво управление на дадена нация, той първо гледа на състоянието на църквата. God expects sinners to sin. God expects? He expects that sinners will sin. Бог очаква, че грешниците ще се грешават. And God does not get upset when sinners sin. Бог не се разстройва, когато грешниците се грешават. But when the people of God are not righteous, но когато хората на Бог не са праведни, then God gets angry. Тогава той се разгневява. And then he will give you a government that will punish you. Тогава ще ви даде правителство, което ще ви накаже. So, be thankful that you've got a government that just doesn't care about you. Благодарен сме, че имаме правителство, което не се интересува от нас. It gives you the freedom to preach the gospel. Дава ви свобода да проповядате Евангелието. Това въпрос са, първо горе. Кои са банкерите, за които говори Исус в притчата за талантите? Кои са банкерите, за които Исус говори в притчата за талантите? Кои са bankers that Yeah, prophets? I understand the question. Okay. When you think about a bank, of course, you think about Post Bank or one of these banks here in Bulgaria. I can't even remember the names of them. Desica or something like that. Когато четете думата банкери или банка, като се замислите за това нещо и си представите прямо Пощенска банка или Десика или нашите банки в България. But in biblical times, that wasn't what a bank was like. Но в библейски времена нямаше такива банки. Е нямало. You gave money to somebody and they invested that money. Ти даваш пари на някой
и той някой инвестира въпросните пари. And that's how they made that's how the bank made its income, was by investing your money. И той е начинът, по който банкера Използва парите и ти дава. използва парите и ти възвръща някакъв процент. So the concept in these two parables Идеята на тия притчи, две притчи, is that you should invest your money in ministries. е, че ти трябва да инвестираш твоите пари в служения. And there are some good ministries to invest in, and there's some ones you shouldn't invest in. Има добри служения, в които можеш да инвестираш, има и лоши служения, в които можеш да инвестираш. Някои лоши. The Bible is very clear that anybody who's helping the widows and orphans receives a blessing from God. Библията ясно казва, че тези, които помагат на вдовици и сирачета, са благословени от Бог. So you could put your money into a ministry that's helping widows and orphans. Може да сложиш, да инвестираш парите си в служение, което помага на вдовици и сирачета. And you would get part of the blessing that organization gets. Получаваш част от благословението, което дадената организация също получава. And there are some very good organizations working here, Bulgarian organizations working in Bulgaria. Има някои много добри такива организации, които работят в България. I know that because I've examined them before I give them money. Знам това, защото съм ги разучавал, съм ги разнищвал. Преди да съм ми дал пари, съм ги разучил. So that would be an example of putting your money into a bank. Така че това е един пример за това да инвестираш парите си в банка, т.е. да ги дадеш. There are also Bulgarian missionaries going to other countries. Също има и мисионери българи, които ходят в други страни. There's a Bulgarian missionaries in China. Има български мисионери в Китай. I recently met a Bulgarian who preaches in Pakistan. Преди време срещнах в Пакистан българин, който проповядва. Because he's Roma. Понеже е ром. Циганин, yeah. When he goes to Pakistan, they think he's Pakistani. Когато отиде в Пакистан, мислят, че е пакистанец. He's got the right shaped face, he's got the right color face. Има правилният цвят на кожата, лицето му изглежда добре. And so he just melts into the crowd and nobody realizes he's a foreigner. Просто се слива с тълпата и никой не му прави впечатление, че е чужденец. There are many Bulgarian missionaries in Turkey. Има доста български мисионери в Турция. You know, when a Turkish person meets an American, they assume that the American's a missionary. Когато турчин срещне американец, първата му мисъл в главата е, че той е мисионер. When a Bulgarian goes to Turkey, когато българин отиде в Турция, they think, he's just a Bulgarian. We used to rule over there. There's nothing. когато срещнат турците българин, те си казват, то просто е комшия. Преди време сме управлявали там българската територия, нали? Well, that's good. That's good because Bulgarians can go there and preach and nobody pays any attention to you. Това е хубаво, защото българите отиват, проповядват в Турция и никой не го е грижа, никой не ги забелязва. There are Bulgarian missionaries in Germany. Има дори български мисионери в Германия. And in Dublin, Ireland. В Ирландия, в Дъблин. You'd be surprised how many Bulgarian missionaries there are out there. Ще се изненадате колко много мисионери българи има. Some of them are very, very successful. И някои са много успешни. And so that's a good place to invest your money. Това е добро място, където можеш да инвестираш своите. Някой списък на On the list of this organization. No, I won't do that for you because it's your job to examine for yourself. Няма да го направя. Това е ваша работа да се потрудите да си... Yeah. And what God will tell you to emphasize is not what God will tell me to emphasize. Това, което на мен Бог ми е наблегнал да направя, няма да е също, което Бог на вас ще ви посочи, ще ви води. But I've spent enough time in this country and I've done enough investigations to see how many good ministries there are working with the widows and orphans and also sending out missionaries. Прекарал съм доста време в България и съм отделил доста голяма част от времето си, за да поруча кои служения вършат добра работа между вдовиците и сирачетата и кои служения пращат мисионери и мисионери, а не просто... Идеята е, че не просто събират пари, нали? Вършат истинска работа. And don't forget the missionaries to the Rodopis. И не забравяйте за мисионерите в Родопите.
That's an area of Bulgaria where Christianity really needs to be preached properly. Това е място, където Родопи е място, където наистина християнството трябва да се има нужда да бъде проповядвано правилно. There are villages down there where there is nobody preaching the gospel. Има села, където никой не е проповядвал и не е говорил Евангелието. So that's another area where you can invest your money. Това е друго място, където може да инвестирате. Okay, third question. Трети въпрос. Oh, you've got it. Okay. Как се отказва от бизнеса, който е имал и е дошъл в България? That's a personal one. How you quit your business and how you decided to quit your business and come to Bulgaria? I didn't. Quit or... I didn't intend to quit my business and I didn't intend to come to Bulgaria. Нито съм възнамерял да се откажа от бизнеса, нито съм възнамерял да идвам в България. I was teaching part-time in Romania. Получавах на... как се казва? Почасово в Румъния. And I was going to go to visit Turkey. И трябваше да посетя Турция. And there was something in between Romania and Обаче по пътя Turkey. между Румъния и Турция има нещо друго. And България. I arrived here back in the days when there were no English maps of Bulgaria. Пристигнах в България по времето, когато на английски нямаше никакви карти на България. And so I had a German communist map and I don't speak German. Имах единствено немска карта от комунистическо време, аз не говорех немски. And I remember that when I crossed at Vidin, И си спомням, че когато пресяках Видин, I had to find a next city called Mihailovgrad. трябваше да намеря къде е следващия град, Михайловград, Монтана. Yeah, except there wasn't Mihailovgrad. It didn't exist. На картата, защото от комунистическо време е Михайловград, а пък те го прекръстиха на Монтана. И реално такъв град не съществуваше. Въпрос. And some of you remember back in those days, all the aluminium signs in this country had been stolen because people were selling it to get money for bread. Помните, че по това време, началото може би на демокрацията, доста от тия пътни знаци бяха откраднати, защото са обвинени и ги продаваха, за да може да си купят хляб. Don't laugh too loud because it tells people how old you are. Тези, които се смеят, не се смейте, защото това показва колко сте възрастни. Some of these younger people don't remember those days. По-младите не ги помнят. And I got lost. И аз се загубих в България. And I ended up in Lovich on the wrong side of the river. И аз се оказах в Ловеч, от грешната страна на реката. And so I had to walk across the walking bridge to go to a restaurant. Така че минах през такъв пешеходен мост, от другата страна до някакъв ресторант. And a young girl there recognized me and went and got the pastor of the church. Една млада дама ме разпозна и отиде с мене при пастора на църквата си. And he said, we just started a Bible school. И He, той каза, и пастора запознах с него и той ми каза, ние тъкмо направихме библейско училище. So whatever you teach in Romania, when you finish teaching it there, come down to Lovich and teach it here. Така че когато свършиш с това, което получаваш в Румъния, ела тук в Ловеч и получавай тук. And let me think now. About 8 years later, след 8 години, I discovered I was living in Bulgaria. Аз открих, че живея в България. And I didn't know how it happened. Даже нямах представа как това се случи. I never made the decision. Никога не съм правил решение. And then the Twin Towers came down. You know, yeah. И след това се случи така, че бяха съборени двете кули в Нью Йорк. And that brought about the end of my business in America. И това приключи с моя бизнес в Америка. По този начин приключи бизнеса. I never made these decisions. Аз не съм взимал решение да приключвам. Do you know the term ricochet? Yeah. I believe in ricochet guidance. Вярвам в водителството на рикошета.
So that's how I ended up here. По този начин се озовах тук. Before I went to minister in Hungary, Преди before I was ministering in Hungary, аз служих в Унгария. I took the time to study the language. Унгария. Yeah. Преди да отида да служа в Унгария, ми отне малко време да понауча езика унгарски. Before I went to work in Romania, Преди да отида в Румъния, I had lived in Canada and learned French, аз живеех в Френска Канада and I had studied Spanish in Florida. и учих Флорида, Yeah. Канада. Okay. Yeah, I've lived all over. Преди да отида в Румъния, бях в Френска Канада и учих испански в Флорида. And Romanian, so I understood Romanian, no problem. И разбирах и румънски, няма проблем. But I never planned to come here, so I never studied the language. В България никога не съм планирал да идвам и затова никога не съм учил български. And God has a sense of humor. Обаче Бог има чувство за хумор. And Romania was great for me. Румъния беше прекрасна за мен. My wife's family is from Romania. Семейството на жена ми от Румъния. So I have relatives there. Имам роднини там. And it's an easy language. И румънски е лесен. And God said, yeah, I know, but guess what? И Бог си казва, да, знам, обаче познай всяко. Okay, next question. Въпрос на Мишо. I have a question about... имам въпрос относно питанка относно притчата за неверния настойник, който намалил дълговете на всички длъжници на господаря си. Не мога да зацепя защо господарят му, нали трябва да го преведа буквално това. Не мога да зацепя защо господарят му го похвали. Дали е някакъв еврейски начин на мислене, който не може да разберем, както и много други притчи. Но е въпрос за много други притчи. Или както, да, разбрах. I have a question about the unfaithful servant that his master his master wanted to fire him and he reduced the debt. I know. Yeah, okay, I know the story. Okay, he can't understand why the master at the end Yeah. he said he's a good Yeah. clever He's a clever boy. Yeah. Is it some kind of a Jewish No, way of thinking? it's really not a Jewish way of thinking, no. Не е еврейски начин на мислене. It is yeah, you're right, it's a very strange story in the Bible. Прав си, много странна е тази история, написана в Библията. But if you think about the details of that story, Ако помислите върху детайлите на тази история, this man could have ended up completely homeless. той човек може да свърши бездомен, в крайна сметка на улицата. And because he had authority over his boss's business, И понеже имаше авторитет в бизнеса на шефа си, беше... he actually had the right to do what he did. Понеже имаше влияние, можеше да направи това, което направи. You know, if you hire somebody to manage your business, Все едно, ако наемеш някой да ти управлява бизнеса, they have a lot of authority to do things without telling you. Те имат авторитет да вършат доста неща, които могат да не ти кажат. For those of you who are in business, that's a lesson you must learn. За тия, които имате бизнес, това е урок, който трябва да научите. If you have a less than ideal manager, you can get yourself in trouble. Ако имате управител, който не казвам не е идеален, може да попаднете в неприятности. But what the business owner saw, Но това, което собственика на бизнеса, господаря му видя, is that this man was very clever. Е, че този мъж е доста умен. Because he took the authority that he had, Защото той взе влиянието, което имаше,
and he provided for his future. И с него си осигури бъдещето. Now, the question obviously is, what's the lesson for you? И разбира се, трябва да се замислим каква е полуката за нас. So let me mention a couple of stories in the Old Testament. Нека да ви спомена няколко истории в Стария Завет. You remember Abraham goes down to Abimelech, Спомняте си, че Авраам слезе при Авимелех. and he doesn't quite tell the truth to Abimelech. Той реално не му каза цялата истина, You remember he says, she's my sister. защото му каза, тя е сестра ми, за Сара. Well, it was half true. Беше полуистина. All right. Now, God comes to punish somebody for this sin. И Бог трябваше да накаже някой за този грех. Who gets punished? Кой беше наказан? Abimelech gets punished. And Abimelech says, I was innocent. Авимелех каза, аз бях невинен. And then God blesses somebody. Who does he bless? И накрая Бог благослови някой. Кого благослови? Abraham. Авраам. Next story. Следващата история. Isaac goes down to Abimelech. Айзак. Исак слезе при Авимелех, отиде при Авимелех. Now, this is a different, and understand Abimelech is a title, it's not a name of a person. Понеже Авимелех не е име на някакъв човек, е титла. And he says, she's my sister, only she wasn't. И каза, тя ми е сестра, въпреки че не му беше сестра. Complete lie. Абсолютна лъжа. На пълно 100%. And God blesses him. И Бог го благослови. You know, God is very interesting. Много интересно. God knows that you're going to do wrong things. Бог знае, че ще направиш неправилни неща. And in His mercy, He will bless you even when you do the wrong things. И в Неговата милост ще те благослови дори когато вършиш неправилни неща. If you have children, you should know how this works. Ако имате деца, сигурно тогава ще знаете защо така се случва. Because your children will frequently do the wrong thing. Защото децата ви от време на време ще правят неправилни неща. And you'll still give them food. И ти продължаваш, въпреки това, че ще продължиш да ги храниш. More than they need. Дори повече, отколкото им е нужно. You won't just give them bread and water. Няма да им даваш само вода и хляб и вода. And you'll give them clothes even when they don't need more clothes. Ще им купуваш дрехи, дори когато нямат нужда от повече дрехи. You're blessing them. Благославяш, ще ги благославяш. Even when they do things wrong. Дори когато вършат нещата неправилно. And you see this as an example of what God is like towards you. Това е пример как Бог се отнася към нас. Even when you abuse the authority that He gives you. Дори когато нарушаваш авторитета, който и се възползваш от авторитета, който ти е дал, неправилно. Sometimes He'll still bless you. Понякога Той все пак ще благославя. That's that parable that you read about in the New Testament. Това според мен се отнася за тая притча, за която четем в Новия Завет. Sometimes when you do the wrong things, понякога, когато правиш грешните неща, нещата неправилно, take the authority that God has given you and you promote yourself with it. Когато вземеш авторитета и влиянието, което Бог ти дава и се издигнеш на тая база себе си, God doesn't send you to hell. Бог не те изпраща в ада. He'll still bless you. Той все пак ще те благославя. В крайна сметка той беше обвинен неправилно този управител, доколкото се спомня. He said that he was unfairly charged, unfairly accused. Who was unfairly accused? He said that in this proverb, не тази, друга. Yeah, then you've got two parables mixed up, I think. Не, въпросът на човека, който беше задал в тази притча, този беше обвинен неправилно и той тогава го наказа неговия шеф и той взе да им дава вече на половин цена нещата. Човека беше неправилно обвинен. Само секунда, също го прочета. Някой си богаташ имаше настойник, когато наклеветиха пред него. Така, наклеветиха, но не е доказано, че е виновен. Че разпилява имота му. He said that
he was unfairly convicted or accused because You're in a different parable than the one I thought you were in then. it's I thought you were talking about the one that where Luke he 16. А той го повика и му рече, какво е това, което слушам за тебе, дай сметка. Тогава настойникът се рече, какво да направя, тъй като господаря от мен няма настой. Нямам от мен настой, защото нямам сила да копая. I remember Luke 16, the first. Does your Bible say an unfair accusation against him? It's just a second. What's in your Bible? Yes. Yours? Yes. There was a certain rich man who had a steward, and an accusation was brought to him. Yes, well, yes, not unfair, but somebody like accused him. It's not. But there's no indication that it's a false accusation. Няма обвинение, той тук, между другото, не се вижда, че в смисъл неправилно са го изпял го е някой, но може би е било истина. В смисъл няма. Може би нищо не значи, че е така. Няма сигурност, че той е бил наистина такъв. Няма сигурност, че не е бил. То тогава не може да построим никаква концепция на това. Ако всичко това е толкова относително. Не знам дали може. Нямам представа. В смисъл, аз не отварям въпроса. There's no indication there that this was a false accusation. Няма индикация, че погрешно е обвинен, няма индикация, че не е погрешно. Значи